И здравейте, хора! Аз съм Тиманчетрон БГ и това е Minecraft Survival. Продължение. Както казах в предишния епизод, ще търся място за къщата си. И то хубаво. Но едва ли някога ще намерим такова с тия планини. Вече... майка е. Ух. Не. Ух. Таким. Ето мястото. Време за къща. Да се направя меч, брадва, кирка и лопата. О, хора, стана мяса, май ще трябва да легна. Айч. Ето ще ви покажа скина си. Ето го моя скин. Ето ме. Вижте какъв съм пич. Вижте какъв съм. YouTube фен. Ютубър. Аз съм ютубър. Да. Да си взема брадичката. Лопатката. Напишу. Хайде. Че. Започваме да копаем. There's
Каменен меч. На печка, на кирка, на лопата и... Да. Айде, бе, кирката ли ми се щупи, бе? Майка му, бе. Хора, това нещо базик ли се прави с мене, бе? Ето, готово. Айде, влезем в къщичката. Я каменната лопата, къде е тя? Ето. Опа. Добре. Не съм казала лежи. Спинка, гледка, телевизия, яка и нищо да ги прави. Не са сърбени. Как ще е лошо? Казвам, че не се оплакваш никога. Оформи тя. Ей, тук слагаме на печка. Не, чакай. Ликавце. И тук мога да го сложа. Събера дръвченце, за да се направя факлички. Опа, хоп. Вече се е изнебел. Дирт. Вместо дърт е дирт. Стига, бе. Събирам дървенца. Бати голям това. Родич! Верно е, аз ставих Warbenja отвънка. Ето. Готово. Ето около къщата ще се сложа. Готово. Така, ето ми е къщата. И хора, да, както ви казах, ще направя къщата. Ето, готово, това ми е къщата. Да, ако ви е харесал, ако искате, ако ви е харесал, милете за мен, пак да ви напомня, лайкните това видео и аз бях Тимачитрон БГ и чао!